Решението на Централната избирателна комисия е, че ще се гласува отново с една карта. Всяка машина от всеки избирател ще бъде активирана с карта, която му се подава, на която има надпис за избирател. Поставя се картата в машината и се визуализира първи екран, в който е информацията за какви избори може да се гласува. Насочваме избирателя да прочете в кои избори ще гласува, да натисне и да потвърди избора, който е направил. Първият бутон е избори за президент и вице-президент, първото поле, във второто поле избори за президент само и в третото избори за народни представители. Аз приемам, че ще гласувам и в двата вида избори, натискам потвърждаване. Отиваме на втора страница, на която отново сме предвидили да бъде попитан избирателя дали желая да гласува в тези избори, които е посочил на първа страница. След като потвърди и на тази страница свой избор, избирателя няма да може да се връща отново. Тоест, много е важно да прецени и да помисли да направи правилния избор, дали ще гласува в двата вида избори или само в изборите за президент и вице-президент и само в изборите за народни представители. Тук има опцията за връщане отново, така че аз мога да се върна отново на първа страница и да променя своя избор.